Хайде стига вече с този наложен платеж. Сега ще ви покажем как да настроите своите онлайн плащания като част от поредицата ни как да създадеш онлайн магазин от А до Я. Хайде да започваме. Сега ще ви покажем едно от най-важните неща във вашия онлайн магазин и именно онлайн разплащанията. Тук може да видите вградения ни модул с UniCredit по банк, което означава, че вие не трябва да интегрирате VPOS-а, ние го правим вместо вас. Тук ще видите една бланка, която трябва да попълните с личните си данни. Важно е да изберете каква организационна и правна форма е вашето дружество или ако сте едноличен търговец. И тук моля да обърнете внимание на кои неща трябва да бъдат написани на латиница и кои на кирилица. Също така, тук където изписвате домейна, моля да го изпишете без точка, просто да напишете на латиница домейна с разстояние com. Изписвате адреса си, имейлите и така нататък, нали ще видите какво се изписва. Какви плащания ще приемате, в какви валути и какви стоки продавате. Отбелязвате дали сте клиент на банката, да или не и след това се съгласявате с условията. Тук е важно да кажем, че с UniCredit предлагаме 0% такса транзакция, което означава, че няма да плащате комисионна за транзакциите, които минават през вашия виртуален POS терминал. Когато видите, че вашия статус вече очаква одобрение, очаквайте служител от банката да ви се обади. След тяхното обаждане имате да подпишете няколко документа онлайн, може и с ваш онлайн подпис. И до седмица вече ще имате виртуален POS терминал.